Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили и темите, които ви вълнуват. Връщаме се малко назад във времето към тестовете и предсезонните подготовки с една много любопитна тема, която повдига Владимир Георгиев. Тя е свързана с едно забелязано изменение на профила, на формата на носа на Ферари по време на предсезонната подготовка. Върху носа при определена скорост се образуваше една много специфична извивка, която според някои анализатори наистина може да влияе върху целия въздушен поток, евентуално да намалява челното съпротивление, като намалява потока към задното крило и така нататък. Дали това е позволено? Изобщо имаше коментари в тази така интересна тема. Дали това е нарочно направено и какво изобщо може да последва от една такава промяна. Значи, първо, това нещо бе забелязано само в един от дните, след това беше обяснено от Ферари с твърде лека структура в предната част на носа, която наистина се огъваше от изключително висока скорост на правите. Не е умишлено изградено устройство, което да променя формата си спрямо скоростта на потока и на движение. Просто няма никакво блокиране на задното крило. Просто те се опитват максимално, опитваха се всички от началото на годината да улекотят всички структури, затова половината автомобили не са боядисани. И това нещо беше коригирано много бързо, защото реално не е позволено от правилата. Т.е. правилата не позволяват изменение на формата на компоненти в движението на автомобила. Било то това изменение да е свързано с скоростта или с натиска или с какъвто и да е друг параметър. Просто бяха направили толкова тънко това изграждане на предната част, че то се огъваше и трябваше да го променят. Сега, интересно е това, че Ферари първо промениха формата на носа. Самата краш структура, самата здрава част на носа е малко по-назад и те пак могат да играят с дължината на тази връхна част, връхна форма на носа спрямо пистата и спрямо това какво предно крило ще изберат, но не мисля, че по време на състезанията ще видим нещо подобно. Факт е, че това така изменение, тази вдлъбнатина на носа предизвикаха много коментари по време на предсезонната подготовка и да, в някаква степен променят въздушния поток, но не е умишлено и те го промениха в крайна сметка много бързо и чак за прекъсване на работата на задното крило не мисля, че може да се говори. Благодаря за въпроса и изпратените снимки. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.